Селянин и орел. Радой Ралин. Селянинът вижда орел, хванат в капан. Нали уважавал тази птица, той го пуснал на свобода. Веднъж селянинът седнал на някакъв рухнал зид, който след малко щял да се срути. Оде забелязал орелът, прилетял бързо, разперил ногти и грабнал шапката на селянина, който видял, че това е същият орел и горчиво си помислил: "Ах, неблагодарник проклет!" И хукнал подира му. Замерил го с камъни, за да му пусне шапката. И наистина тя паднала в ръцете му. Когато си тръгнал обратно, вижда, че зидът бил рухнал. Ако би се заседял там само минутка, сега щял да бъде смазан. Така че преди да нападаш когото и да било за негова постъпка, която временно те дразни, изчакай да видиш не ли е предприета в твоя полза. Стават и неподозирани жестове. Villager and an Eagle. Радой Ралин. The villager sees an eagle caught in a trap. As he respects this type of bird, he sets it free. Once the villager was sitting on some wall which was about to collapse shortly. Whereupon the eagle noticed, flew quickly, spread its claws, and seized the peasant's hat, who saw that it was the same eagle, and bitterly thought, "Ah, damned, ungrateful," and ran after him, pelted him with stones to make him drop his hat. And indeed, it fell into his hands. When he went back, he saw that the wall had collapsed. If he had stuck there for just a minute longer, he would have been crushed now. So, before you attack anyone for doing something that temporarily annoys you, wait to see if it's done for your benefit. Unexpected gestures also happen.